И здравейте, това съм Overgaming BG и това е моята кандидатура за Darkcraft. Така, тук една скромна ферма за крави, така да се каже. И тук къща, ето така изглежда отвън, а отвътре не е нещо сериозно. Ето я. Според мен е доста готина. Така. Спирам на пауза, за да ти покажа и чест рума, защото не можах да го намеря. И ще се опитам сега да го намеря. Ако пък не го намеря, ще влезна в един сервер, там съм си направил същия чест рум. И така, до скоро. И здравейте, отново съм тук. Ето го чест рума. Не съм го копирал от никъде. Според мен е доста готин. Тук, извинете, това е в сървъра. Извинете, че тук е така, но тук ми беше портала. Ето така, това не знам за какво съм го сложил, няма значение. Ето така изглежда, тук ферма за Нидерланд, тук лаборатория. Обаче на другия ми профил Тролама и не мога да бъркам в честовете и такива неща. Следващото, което ще покажа е стъпа овса. Така. Това е моята градина за шугър. За шугър и тук е някакви картофи, щурти и да. Така. И това беше от мен. Аз съм на 13 години. От София съм. Надявам се да ме приемеш. Казвам се Алекс. И до скоро. Надявам се да ме приемеш отново. И благодаря предварително. Чао.